Остава пичве. Аз съм Христо и днес ще играем на Pixel. Опа, аз покъде. Добре, мисля, че тази игра ще ни е GG. Тук още често. Хо, на мен ми е най-добре от всички, сигурно. Охо, вой. Има ли бол? Добавяме тук айрон нещо. Мали. Добре, имаме бол, ама... Приготи неща. Играем с нея, но въпреки, че... Не знам къде. Ау, някой да удар. Фък! Не! Фък! Чит, какъв чит? Гледай го тази пулт колко далече ме бие. Еми се стрели. Нали знаеш, че имаш за тебе? Ама какъв хай чит? Еми добре, ще се върнем след минута. Добре, върнах се, нещо не ме пуска в този сървър. Шибам. В този влизам. Кой? Това си имам ли го? Да. Същия. И ще пуснем Skywars. Играта ни беше GG. Какво стана, не знам. Добре, човека има. Бързо влизай. What? Тук, пропадна тук. Ама, кое да влезе? Тук в това. Всички са еднакви. Не бе, тук, там. В средата? Да. Не. Чакай бе, да пипаш. Тук ли? Да. Цъкай го. Цъкни го. И аз само да те видя там ли си. И теб те няма. Тика. Да фък, що сте тук, бе? Какъв си ти, бе? Какъв то скин, бе? Смешен. То скин, бе? Виж, тук всички събрахме. Добре. И сега. Добре, почваме след 10 секунди. Няма какво спирам на пауза клипа. 3, 2, 1. Отим към този чест. Ма гледай, тук няма честове, бе. Тук къде да търся честове? Ма чакай да те ще се наспалнат. Ето. Това ли? Защото ти се наспалнат, спокойно. Пуста, бе. Вино за тях да не остава нищо. Там някой да дойде. Защото аз нямам ни меч. Аз нямам нищо, бе. Аз като ли нищо. Чест. Гледай, бе, те обади като кой. При мен питаш ли? Някакъв ми днес. Гледай, бе, обади като При мен питаш ли отново? Гледай, бе, нищо нямам. Аз като ли имам... Също си имам броня, ама... Нищо. Там се тъпат. Това ме бия. Ей, тъпар. Махай се! Как ме стреляш? Как ме удриш? Върви се. Бати, тъпанарите. Ревиус. Yes, бутушки. Тихо. Yes. Още малко ми остави и съм full iron. Къде, бе? Още малко ми остави и съм full iron. Тук може ли да се умре? Къде? Ако падаш от нищото. Да. Мале, кога ти... Може да се умре. Братка... Ще се видим на дълг матча с някои хора тук.
особено слабена. Ще я смачкам. По-моему да се види. И аз вече съм фул айрон. Айде, Биги. Биги вече. О, тук ми седя някакво име. Охо. Аз съм фул айрон, аре, кой ще ми бие. Аре. Аз няма да им оставям айрон нещата. Защото все пак не искате да имат хубави неща. Аз да съм с хубавите неща. И стрели. Принцип на Survival Games много рядко му се откъде стрели. По принцип говоря. Само след това ще взема. Охо, там е бъкнува. Кога ме уби с един удар, бе? Гати. На всяка хора, бе. Маля, къщите, бе. Охо. Един мен ме уби с един удар. Бъде, бе. Педерунгел. Аз мисля да влеза някъде другаде. Кой ме бие, бе? Кой ме бие? Кой не видим, бе? И привет стана така. You have А? ticket which... What? Като бъхна... Disconnect from server. Като сервер, бе. Пусна мога. Ме пусна в друг сервер. Сега влизам в тека в друг. А мога ли да влезе и другаде? Да. Къде Чакай да сега. влиза? Добре, как се логна? Тук аз колко пъти, а? Интервю ли е Да. тук? Трябва да строиш неща. Добре, ще съм след 5 минути, когато видя какво става. И сега слушам. Не, И добре, върнах се. Дисконект. Що дисконект? Unable connect world. Вот това е майна. какво? Аре ще играем в този. Гледай по този желязен. Сега ще май свърли. Както няма брони е желязен. Как така? Ето виж. Ух, това е ским. Логан. Добре. И ще направим пауза. И добре, върнахме се. След време. Добре, тук има ли хора? Тук само един. Тук вече започнал. Защо започнал? What? 2 от 4. О, Skywars ли ще игра, бе? Добре, Skywars пак. Добре, ще се върна, когато започнем. Добре, здравейте, почнахме. Съм направил GG. Офа. What? Бе, стръкаш. А това ми бъгна. И пъти като викаш и ме разсейваш. What? Правда ли бе, мокни? Какво прави? Аз трябва да говоря, бе, нали правя клип, бе. Не, но да викаш като правиш клип. Нужно. Ох, моля. GG, брат. Аре, какво? Нещо. Какво? Чест. И сега аз ще се намеся. Който бие. Yes! Победих.
GG. Не е ли GG? Вече е GG. Това те работи. Аре, бе! 4 диаманта! Айде, бе, бързо! Какъв скапам пъгнат? Моля да можеш. Сак ми свърли. Не се подмятате, бубче. Това ще бъде край на този епизод.